Кой е най-големият враг на перфектния грим? Или коя е процедурата, която най-силно саботира работата на гримьора? Най-вероятно голяма част от вас вече се досещат, че става въпрос за изкуствените мигли или по-точно процедурата миглопластика. Ако приемем, че вежите са рамката на лицето, то тогава можем да приемем, че миглите са рамката на очите. Те са основен елемент при създаването на формата и задаване на направление при грима. Формата, направлението, дължината, гъстотата, подредбата, извивката, обема на миглите са от особено значение за корекцията и създаването на формата на грима. За огромно съжаление, голяма част от колегите, които правят миглопластика, не се съобразяват с анатомичните особености на лицето и очите. Може би някъде има и професионалисти, които правят качествена миглопластика, но лично аз не съм виждала красив резултат на живо. Често чувам от клиенти, аз си сложих мигли за бала или за сватбата. Ако ще посещавате професионален гримьор, то сте сгрешили. Ако искате да имате красив грим, то за бала или сватбата е по-добре временно да си махнете изкуствените мигли. Още 4 причини защо е по-добре да сте без мигли преди посещението си при гримьор ще ви разкажа в следващото видео.